Това е мръсотията на моето тяло само за една нощ. Започваме курс с детокс пластири. Ето така изглеждат. Това е лепенката, която ще откриете в паковката, а това е билковият пач. Какво правя аз? Отлепям тази по-голямата страна на лепенката. Поставям. След това отварям билковият пач. Като той има две страни. Ето тази страна, която се поставя директно върху кракът. И ето тази страна, която залепям върху лепенката. Сега отлепям втората част и залепям директно върху кракът. И след това поставяме директно върху тази част на нашият крак. Ето по този начин, като билковият пач трябва да застане ето тук. След това нахлузвам един стар чорап и лягам да пренощувам с билковите пластири за детоксикация. Ако не ви е комфортно да спите с чорапи, просто можете да използвате през деня за 8 до 12 часа. Това, което първо правим, е да махнем чорапчето и след това отлепяме. Само може да видите как го поставих и как го махам. Това са мръсотиите от моето тяло за една нощ. Просто отлепих детоксикиращият пластир и вижте какво излезна. Може да ги поръчате от линка в моето био или като ми пишете на лично съобщение, като препоръчителният курс е 14 дни.